Мамници. Здравейте! На всички искам да направя едно видео, защото честно ви казвам, че съм много изненадан. Това, което пуснах от миналия ден, веднага реагираха много хора, което значи, че България все още ще я бъде. Щом като тези млади хора и момчета веднага се включиха активно да донесат дървата, да ги качат. Те сега ще ви отворят и ще ги качим отгоре на втория етаж. Но така, сваляйте момчета. Значи България ще я бъде. България ще я бъде, хора. Щом като имаме голями сърца, не е нужно да бъдеш милионер и само пари. Тук всеки дава малко, но от сърце. Все още родопчани сме хората, които сме били винаги сърцати и си помагаме в тези трудни моменти. Искам да благодаря на всички, които помогнаха, които дариха, на всички вас, които се обадихте. Специални поздрави за моя ученик, който го тренирах, Сашо Чулаков или Мамбо от Германия, който ми се обади. Сега ще говоря с жените, за да му дам банковата им сметка, да им преведе някакви парички на тези женици. Момчета, сега ще трябва да ги качим тези чували до втория етаж. Взимайте по чувал, давайте нагоре, браво. Щом тези млади хора са тук вътре, значи хора България ще бъде. И тези чували също. Така че виждаме, че нещата могат да бъдат, когато човек има желание, без значение каква партия, кой или къде е. Не, направо вътре сега ще видим. Да ги слагаме. Къде е? Къде е терасата? Давайте след мене. Ето тук, на терасата. Ама страшно. Сега. Така. Ето, слагайте ги. Тук на терасата ги слагайте. Почвайте да ги подреждате. Така, подреждайте ги дръвцата, да имат тези хора дръвца. Въпреки че е слънчево в Чепеларе, вънка е поне минус 5 и студа ще бъде страшен. Да не отцапаме. Няма страшно, после ще смете женицата. Има хора, които искат да дарат и печки, както и аз обещах, моята печка също ще я дам. Печки, тръби, готварски печки и абсолютно всичко. Значи, все пак народа, все пак нашата човещина е останала. Има шанс тази държавица да бъде, въпреки уния там, където в Народното събрание забравят, не всички, разбира се, и там има много свясни хора, това Народно събрание, и особено тези, които влезнаха сега. 10 души отидаха, за да покажат и да видят, че България има все още и хора, депутати, които ще помогнат и искат да направят нашата държавица, както беше велика, просперираща държава. Ела тук да ти дам едни 100 лева от едно момче, който не иска да се казва името. Ела, ето давам ти 100 лева тук. Ти 100 лева, няма да му казвам името, заповядай. От сърце ги дава. Момчето от Чепеларът си живее в София, не иска да се знае името. Но ти ги дава да ги похарчиш както ти желаеш и ти ги дава от сърце, без да се чувстваш обидена. Напротив, искам да си горда, че се обади, защото ние сме длъжни в този момент труден да си помагаме. Това е, което е научило на нас християнството и не само. Аз мисля, че и при мюсюлманството го има, без значение кой каква религия. Ние сме хората научени винаги в такива трудни моменти да си помагаме, да си подаваме ръка. Разбира се. Да си жива и здрава, няма да те оставиме. Ние сме за тебе, твоето семейство и твоите дечица ще живеят достойно в нашата държава, България. Защото вие работите от сутрин до вечер, парите не стигат, но това не е всичко. Благодаря отново от сърце на всички хора, които се обадихте. Благодаря ви, че толкова бързо реагирахте и успяхме да направим това семейство щастливо и поне малко да може на топло до май месец, дай Боже. А след това ще мислим и ще направим нещата, ще въдържа в течение. Чао от мене, целувам ви и нека Господ ви помага на всички дарители.